Да ти вземе зайче. Така и... Защото един човек ме оплаши на 300 грама. С какво се снимка на зайчето? Да, едно зайче беше първено през терасата. И какво става, гайс? В днешното видео играхме BG Zone Wars. Имаше много смях, но няма смисъл да ви бавя повече. Приятно гледане. Нещастно се чупи краката. Какво викаш за зайчето? Да ти вземе зайче. Така и... Мишка, мушка, Мики Маус! Може разбойник? Ау, изгавре! Направо те изгавре! Ето какво на 300 грама! Момчета, не имате ли 300 грам? Имам 300. Имате ли да си чаци по 300 грама? Ти бавно Искам ти. Да си чаци до 300 грама, искате ли? Искам, брат, много. Обаче искам да ми... Обаче първо ми кажи за фобията ти от зайчета. Защо я имаш? Защото един човек ме оплаши на 300 грама. С какво се снимки на зайчета? Да, едно зайче беше първено през терасата. What? We're flying to Philadelphia! Oh, hell no! That's hell no! И той ме каза, че велик магиосник и ще ме омагиоса към зайче и ще ми направи така като него. Какво разказва малкият брат? Изсъхни, бе! Успокой се, бе. Лео, тук са, тук! Тук са пул. Изгавре, я хази, бе! О, не. Сега ще докарам едно зайче, това само бе. Защо, пръст? Тихо е, зайко. Ще му пратя зайче. Да ви омагиоса ми се. Аз имам едно зайче у нас! Обаче... Кажи му само да не джуни оня, на барадинката ли беше, къв беше там. Аз Той имам на зайче един у той нас! ще даде зайче. Имате ли Кажи. зайче у вас? Мога да ви пратя на 300 грама, ако искате. Кажи му, кажи. Може. Лапка си, бе! Талка. Няма да правиш така, бе! Индианец, дето говори! Къде има 300 грама, ли? О, жива съм! На 300 грама съм ми излизали. Един индианец. Те на 300 грама ми излизат едни хора, как се прибиват. И да мине. Много са гадни. В 300 грам риос. На 300 грама да не му качват такива неща, че много малко. Ти за зайчета ли, бе, просто това? Зайчета. За ти майка ти по прашки. На зайчета. Няма да говориш така! Разбрали ме, бе! Идиот! 300 грама, братле. В Христа грама влизат бабички по зайчки прашки. Ще ви кача на 300 грама и ще видите. Нещастник. Абе, мухвай, бе, 300 грама. 300 грама. Денка, я виж какво си писах по 300 грама. Кой Денка? Кой Денка? Янко. Кой Денка? Аз нямам инстаграм, че бе. Имаш... 300 грама? Нямаш 300 грама. Как нямаш 300 грама, бе?
Какво търсиш? Спаса да търсиш? Не си на 5 класа. Имах 300 грам. Гената. Майка ти нената. Екстеница. Пик, дебел пик. Гегата, брата. 300 грам фен. Радвокс. Real life. Аз май ще се вкъна с тяло. Здравейте хора, днес ще начим клип, как се купуваме дъвка. Здравейте хора, днес ще гледате как се купуваме дъвка. Днес дъвката ще е много кисела. Ако ни стане лошо от тази дъвка, ще си купим крокодил. И въобще време ще купим Батълпаса. Това го снимах в 2 часа през нощта, брате. Цялото видео, като излезна с уна веднага го снимах. И да покачим и на 300 грама там на 300 грама и по-интересно. Много по-имени хора на 300 грама. Стоп си. Филмартата! Ще ми говориш така, защото ще не набие сакере. Видите хора, днес ще качим клипче как използваме сакът на фризер клоудинг. Ой, фризер Йонко клоудинг! Йонко помпата страшен си. Кой Янко помпата е, простак? Янко бе! Най-тегавия. Янко помката. Най-добре. Помпата. Само ти да говориш ми, тогава ми говори. Абе, 300 грама. Аре, помпичка. Имаш ли 300 грама? ти какво си, калашник ли си? Да, калашник съм. Добре. Имаш ли 300 грама? Ей! Кой? И... Симпозитър. Имаш ли 300 грама? Значи къде се взе? Абе! от нас. От Да заседи си. кой е забавен. Аз съм у вас. Янко, кикни го толчма да раз. Пата си да иба. Чукам дърсата у вас, айде. Ме мърсо. Да, така аз. Ще тяна в сана. И мала повикаш Защо Чукам баба си. от 300 грама? 300 грама. 300 грама сперма в устата на майка му. Ай, бог твой е! Издавник! Да дам да те издат мишките, бе! Заку! Абе, за ко? Ще те да те Заку, бе! Нека дам да... Ала киска, о, и сега съм малко вляза летих, дел ще видиш. Абе, курата ти откъдеха за 5 стотинки, бе! Мишките, бе! Ами курата е от... Изчела кубите, бе! Ще бъдеш чувството, че си Андрел, ли я пак? Моля? Моля? Пешо има галакси раница! Пешо има галакси раничка! Ще продам на котките, бе! Право, Пешо. Мъчет. Предния сезон не играх толкова даже нарушен. Много изприготва, бе. Който иска да го гледа, да го гледа. 300 грам. Защото няма толкова много място на компютъра и 300 грама вече ми е готов за това, че вече този сезон мога да се пукна от игране и да си купя големи подмацки на 300 грама. Взели бяга в баби на 300 грама. Пешо! Пак ли то Пешо, бе, брат? Много ти си уникален човек, аре. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, не забравяйте да оставите лайк, да фолните с камбанката и ще се видим скоро. Айде!